Какво става, хора? Надявам се, че сте готови за едно невероятно пътешествие из Германия. Аз съм Пепи IT и днес ще ви разкажа за една от най-великите държави на планетата – Германия. Тази страна е известна със своята богата история, култура и невероятни пейзажи. Пригответе се за 20 невероятни факта, които ще ви оставят без думи. Ще разгледаме всичко, от древни замъци до модерни технологии. От епични замъци до безкрайни видове колбаси, Германия е страна пълна с изненади. Знаете ли, че Германия има над 20 000 замъка? Един от най-известните е Neuschwanstein, който изглежда като излязъл от приказка. В това видео ще ви разходя из китните немски градчета. Ще се гмурнем в историята им и ще ви покажа защо Германия е дестинация, която трябва да посетите. Ще видите красиви улички, които сякаш са замръзнали във времето. А сега, без да губим повече време, нека се потопим в света на немските чудеса. Германия е известна и със своите фестивали, като Октоберфест, който привлича милиони посетители всяка година. И не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да не пропускате новите ни видеа. Така, ще бъдете винаги в крак с най-интересните факти и истории от цял свят. Знаете ли, че Германия е дом на известната Автобан, където няма ограничение на скоростта на много места? Това е рай за любителите на високите скорости и адреналина. И разбира се, не можем да пропуснем немската бира. Германия е известна със своите пивоварни и традиционни бирени градини, където можете да се насладите на автентични вкусове. Ако сте любители на природата, немските Алпи ще ви оставят без дъх. Ски курорти, пешеходни маршрути и спиращи дъха гледки – всичко това ви очаква в Германия. Германия също така е културен център с множество музеи и галерии. От изкуство до история, тук ще намерите всичко, което може да ви заинтересува. И не на последно място, Германия е лидер в технологиите и иновациите. От автомобили до електроника, немските компании са на върха на световната сцена. Немската кухня е още една причина да посетите тази невероятна страна. От вкусни колбаси до сладки изкушения, тук има нещо за всеки вкус. И ако обичате нощния живот, Германия няма да ви разочарова. Със своите клубове, барове и жива музика, тук забавлението никога не спира. За любителите на природата, Германия предлага и множество природни резервати и гори, където можете да се насладите на спокойствие и красота. И не на последно място, Германия е известна със своите исторически възстановки и средновековни фестивали, които ви пренасят назад във времето. Ако посетите Германия през зимата, не пропускайте коледните пазари. Те са магически и предлагат уникални подаръци и вкусни лакомства. Немските градове също така предлагат модерна архитектура и динамичен градски живот. От Берлин до Мюнхен, тук винаги има нещо ново и вълнуващо. И ако търсите релаксация, немските спа-центрове са идеалното място за вас. Те предлагат разнообразие от процедури и терапии за пълно възстановяване. Германия е страна, която предлага нещо за всеки. От култура и история до природа и забавления, тук ще намерите всичко, което може да ви заинтересува. Знаете ли, че Германия е дом на най-стария университет в света? Става въпрос за Хайделбергския университет, основан през 1386 година. Представете си само колко история се крие зад стените му. Ако сте любители на вкусните колбаси, то Германия е вашето място. Тук може да избирате между над 1500 вида. Представете си само, цяла година може да ядете различни колбаси всеки ден. Германия е не само страна на вкусната храна, но и на мощните автомобили. Именно тук са създадени едни от най-известните марки автомобили в света – Mercedes-Benz, BMW, Audi, Porsche. Chapter 4. Страната на замъците. Германия е като излязла от приказките с над 20 000 замъка. Тези величествени структури, разпръснати из цялата страна, са свидетелство за богатата история и култура на региона. От романтичния замък Neuschwanstein до внушителния Хоенцолерн, всеки замък разказва своя уникална история. Представете си само, може да посещавате по един замък всеки ден в продължение на повече от 50 години.
Всяко посещение ще ви пренесе в различна епоха, разкривайки тайните на средновековните рицари, крале и кралици. Независимо дали сте любител на историята или просто търсите приключение, Германия е идеалната дестинация за вас. Chapter 5. Бирена столица на Европа. Германия е известна със своята бира, и то справо. Тя е най-големият производител на бира в Европа, а Октоберфест е най-големият фестивал на бирата в света. Chapter 6. Зоопарк на всеки ъгъл. Германците явно много обичат животните, защото в страната има над 400 зоопарка. От малки семейни зоопаркове до огромни сафари паркове, тук има по нещо за всеки вкус. Октоберфест е не просто фестивал, а истински празник на бирата, музиката и вкусната храна. Милиони хора от цял свят се стичат в Мюнхен всяка година, за да се насладят на това епично събитие. Германия е рай не само за любителите на колбаси, но и за любителите на хляб. Тук може да избирате между над 300 вида хляб, от класически ръжен хляб до сладки кифлички. Германия е родината на братя Грим, автори на едни от най-известните детски приказки. Червената шапчица, Хензел и Гретел, Рапунцел, всички те са създадени в Германия. Да, правилно прочетохте. В Германия има над 1000 вида колбаси. Всеки регион си има свои собствени специалитети, така че пригответе се за истинско кулинарно пътешествие. Германия е дом на най-голямата железопътна мрежа в Европа. С удобни и бързи влакове може да стигнете до всяка точка на страната. Германия е страна с богата история и култура, което личи и от многобройните музеи. Тук ще откриете над 2000 музея, от музеи на историята до музеи на изкуството. Германия е родина на най-стария коледен пазар в света, този в Дрезден. Всяка година по време на коледните празници градовете оживяват с красиви коледни пазари, пълни с вкусни лакомства и ръчно изработени подаръци. Да, знам, че вече ви омръзна да слушате за колбаси, но просто не мога да не го спомена отново. В Германия има над 1000 вида колбаси. Октоберфест е толкова епичен, че заслужава да се спомене 2 пъти. Ако сте любители на бирата, музиката и доброто настроение, то това е вашето място. Германия е рай за любителите на хляб. Тук може да избирате между над 300 вида хляб, от класически ръжен хляб до сладки кифлички. Германия е родината на братя Грим, автори на едни от най-известните детски приказки. Червената шапчица, Хензел и Гретел, Рапунцел, всички те са създадени в Германия. Германия е дом на най-голямата железопътна мрежа в Европа. С удобни и бързи влакове може да стигнете до всяка точка на страната. Германия е страна с богата история и култура, което личи и от многобройните музеи. Тук ще откриете над 2000 музея, от музеи на историята до музеи на изкуството. Хора, това бяха 20 невероятни факта за Германия. Надявам се, че сте се насладили на това пътешествие из тази удивителна страна. Надявам се, че сте научили нещо ново и интересно. Германия е страна, която предлага толкова много, от красиви пейзажи до богата култура и история. Аз лично съм изумен от тази страна, от вкусната храна, която включва традиционни ястия като шницел и брецели, до невероятните десерти като черешовата торта, до богатата история. Германия има по нещо за всеки. Не можем да пропуснем и впечатляващите замъци и музеи, които разказват истории от векове. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да се абонирате за канала, да оставите лайк и да го споделите с приятели. Вашата подкрепа ни помага да създаваме още по-интересни и информативни видеа, и да го споделите с приятели. До скоро! Благодарим ви, че бяхте с нас, и до нови срещи в следващото ни видео.